Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. И още едно видео, което е посветено на съвършилото световно първенство по футбол в Катар. Факт е, че вече, колкото и сюрреалистично да изглежда, можем да се наслаждаваме на мачове на клубните отбори само няколко дни след финала между Аржентина и Франция. Но за мен все още основната тема, поне в тази седмица, остава световния шампионат. Трябва все още да се дискутират някои неща, които се случиха там и да направим някакви генерални анализи. Като в този епизод искам да насоча вниманието ви към една тема, която за мен не е достатъчно дискутирана не само в наши, но и в чуждестранни медии в последните дни, тъй като знаете колко много шум се вдигна преди първенството в Катар, припомняйки се за много минуси на този шампионат, защо не трябва това първенство да се провежда точно в Катар, но сега изведнъж след този един месец, в който бяхме запленени от футболни емоции, гледахме организацията на домакините, сякаш позабравихме някои неща. Затова искам да поставя въпроса дали световното в Катар беше успешно или остава завинаги опетнено. Като в следващите минути ще опитам да ви покажа максимално много плюсове и минуси на този турнир в Катар, а пък от вас в коментарите очаквам да ми кажете каква е вашата присъда. Успешен ли беше този шампионат или напротив, все пак е разочарование предвид доста неща, за които ще стане дума в следващите минути. Благодарим ви, че сте с нас. Приятно гледане. Започваме на Board the Game. Не забравяйте също, че ако епизодът ви допада, ще се радваме да го харесате, като натиснете върху палеца нагоре, а ще сме ви и супер благодарни, ако станете наши последователи, кликайки върху бутона Subscribe. Първо, защо искам да поставя тази тема? Най-вече защото в последните дни виждам колко много хора все още са под емоциите на този феноменален, най-великия финал в историята между Аржентина и Франция. И много хора говорят с възхищение за първенството в Катар. Със сигурност, може би съсредоточавайки се върху чисто футболните емоции, които получихме от някои доста драматични мачове, но ще ви кажа за моята интерпретация на качеството от чисто футболна гледна точка на това първенство малко по-късно във видеото. И факт е, че преди това първенство беше вдигнат вой до небесата от доста хора и у нас, и от чужбина. Добре знаете, след като домакинството беше отредено на Катар през 2010, един куп хора чак сега се сетиха да казват, че това е безумие, скандално, недопустимо е в тази страна, която не зачита правата на човека, да се провежда такъв огромен публичен форум. Не говорим просто за спортен, но за на световен форум с огромното внимание, което е вторачено в него от цялата планета. И сега изведнъж дори някои от тези хора виждам как просто замлъкнаха, вече тази тема не им е актуална и всички са се фокусирали върху този великолепен облик на шампионата, който видяхме през екрана. Защото, да си признаем, беше именно такъв. Затова си мисля, че катарските организатори до голяма степен постигнаха своята цел. Успяха за момента да замъглят тези проблеми, за които ще стане дума, но които си остават в историята и много хора, разбира се, съм сигурен, че продължават да акцентират на тях и така трябва да бъде. Ние не трябва да отричаме това, което сме видели, хубавия футбол, зрелището, топ стадионите, перфектните терени, организацията и така нататък, но и не трябва да забравяме минусите. Поне това е моето мнение. Но да, през екрана ние гледахме страхотни стадиони, инженерни шедьоври, може би архитектурни трябва също да бъдат наречени, перфектни терени, супер подготвени, топката вървеше като по масло, нито един отбор, поне аз не съм чул да се оплаква, може би имаше там един мач, но не мога да се сета, честно казано, в момента, трябва да говоря на изуст. Всичко по телевизията беше цветно, много добре издържано, подредено, изпипано, лъскаво, но също така имайте предвид, че за тези неща и за телевизионното излъчване, защото ние все пак сме телевизионни зрители, ако някой от вас, скъпи приятели, които ни гледат, имал шанса да бъде там, нека го напише в коментарите, да сподели впечатления. Но имайте предвид, че по телевизията този облик, той е рамкиран и от FIFA. И FIFA и UEFA за големите турнири, за големите мачове си имат протокол за всяко телевизионно излъчване, който се спазва от точка А до точка 825, кадър по кадър, буквално всичко е изпипано. Така че за тези неща има и хора в FIFA от екипите, които отговарят за телевизионните излъчване, които ги подготвят. Тоест не само организаторите се грижат за всичко това. Но ние видяхме една перфектна организация. Много мачове в рамките на малко дни, т.е. ние не сме имали време да се замислим за нещо друго. Ние просто гледахме мач след мач, мач след мач, мач след мач, реално първото прекъсване дойде чак преди четвъртфиналите. Преди това имахме мачове всеки ден.
Организацията изглеждаше отлична. Аз не съм чул нито един отбор да мрънка, поне не съм попаднал на такива мнения. Повечето фенове, дори които бяха интервюирани в студията на двете телевизии у нас, които излъчваха първенствата, без значение българи или чуждестранни привърженици, които присъстваха на шампионата, също бяха удивени, впечатлени от организацията. Отлично настаряване на отбори и на фенове, придвижването организирано перфектно към стадионите, от стадионите, отлива на хора. Малки разстояния, да не забравяме, което е много полезно за отборите, и сега на този фон през 2026 година с Канада, Мексико и Щатите, там разстоянията ще бъдат огромни, ще им се разкатае фамилията, както казваме. На тимовете чудесни условия по хотелите, наистина аз просто не съм срещнал някакви огромни оплаквания от щабовете на отборите, че нещо не е наред с хотелското настояване. А пък за хотелите, помните, може би, че допреди 2-3 години се говореше, че няма да стигнат местата в Катар. Да, но имаше отлив на много фенове и затова ще стане дума след малко. И добри условия за подготовка, защото отборите се нуждаят от такива. Тоест, ние получихме целият този пакет, гледайки шампионата през екрана, си казваме, вау, супер, тия пичове се справиха великолепно, ево, че си взеха първенството и че го направиха. Да, но много хора забравиха страшно важни неща. Като това, че домакинството беше спечелено по изключително съмнителен начин, дори това е меко казано. Беше направено всичко това чрез корупционни схеми за набиране на гласове. И не съм го написал под въпросителна, тъй като вече има достатъчно направени разследвания. Сеп Блатър говори по темата с дейното участие на тогавашния френски президент Никола Саркози, на Мишел Платини. Катар успява да си набере гласове, но наистина с корупционни практики, и да стигне до това домакинство и да изненада всички, и всъщност шампионата да не попадне като домакинство за Съединените американски щати. И ако тези неща не са достатъчно смущаващи, продължаваме с темата за загиналите работници, ужасяващите условия на труд, дори и да считаме, че онази бройка от 10 000 загинали работници е свръхзавишена, със сигурност в нея има доза истина и надали реалните цифри са по-малки, да не кажем, че могат да бъдат и по-големи, което е още по-кошмарно, разбира се, и смразяващо. Говорим за страна наистина, в която всъщност, когато има ужасяващи условия на труд, логично е, че това е страна, която не зачита правата на човека, никаква толерантност към различните, и оттам дойдоха и доста скандали по време на първенството. Скандал с капитанските ленти, помните преди първите мачове, които бяха забранени в подкрепа на хората, които имат различни виждания във всякакви сфери на живота, т.е. в подкрепа на всякакви форми срещу дискриминация, но катарците не са фенове на всичко това. И реално да, тук минавам много по-бързо през минусите, но всеки от тях тежи изключително много. Защото да, организацията беше чудесна, стадиони построени, всичко лъскаво, издържано, изпипано, много хубаво, но пък всичко е взето по един съмнителен начин за да се организира. Но, за да завърша тази част, правя важното уточнение, че не бива да забравяме, че дори световното първенство в Германия през 2006 година попада под същия въпросителен знак, защото помни много добре какви разтърсващи скандали имаше в Германската футболна федерация с участието дори на кайзер Франц Бекенбауер за това, че германците също са използвали корупционни схеми, за да си приберат домакинството през 2006. Така че дайте поне по тази точка да не очерняме напълно катарците, защото в историята имаме и други примери. И то може би не един и два, вярвам, че някои от вас ще ни припомнят и други, че други държави са търсили подмолни начини да си набавят гласове, само и само да стигнат до домакинство на световни финали. Дори само тези минуси, изборени до тук, разбира се, доведоха до разконцентрирани отбори, като например Германия или Дания, защото това бяха водещите отбори, които най-вече говореха в интервютата си за всички тези скандални неща около домакинството на Катар, за странните разбирания на местните, да кажем, за нещата от живота, и по-малко сякаш бяха съсредоточени върху футбола си. Странно или не, но и двата тима излетяха още в груповата фаза. А така пък ние като футболни взискателни фенове можем да кажем, че се губи от качеството на играта, от качеството на първенството. Също така. Всички тези минуси доведоха до отблъскване на доста фенове. Знаем, че, например, датчани, нидерландци, изобщо много малко европейци пътуваха до Катар, за да подкрепят своите отбори. А нали с това свързваме световното първенство, с сферията, с цветовете, с многообразието, с месеците на култури, на религии, на ценности и така нататък, на струпването на хора от целия свят на едно място, и това всъщност е голямото шоу. И предвид, че сега не се струпаха чак толкова много хора на едно място, те може би затова стигнаха местата в хотелите, между другото, затова имахме и празни места по стадионите. Видях, че много хора задълбават в тази тема. Сега да не се залъгваме, и на други първенства, на някои по-смотани мачове, да си го кажем честно, също сме имали празни места по стадионите, дори когато домакин беше Бразилия, Германия или пък Русия, например. Винаги това се е случвало, има такива мачове, които не са супер привлекателни.
Лошото е, че наистина феновете са изключително колоритни и в случая едно голямо число привърженици не можаха да посетят това първенство. Защото и да не забравяме колко скъп е престоя в Катар. Наистина, ако някой е бил там, ще бъде много полезен да каже колко струва един престой на световно първенство, дори и за няколко дни, за един или за два мача, но колко хора по целия свят могат да си позволят да отидат в Доха и на фона на високия стандарт там да останат повече време. Ясно е, че най-заможните, или в случая аржентинците, разбира се, много хора от тях не искаха да пропуснат такъв момент. Окей, това са минусите за феновете, но ако се прехвърлим в графата с плюсовете, имахме една спокойна и много празнична обстановка. Нямаше никакви скандали, никакви безредици. Феновете, поне за мен от това първенство, ще бъдат запомнени с колорит и с подкрепа, а не с някакви безумия. Защото нямахме никакви безредици или поне нямахме сигнали за такива. Сега, колкото и катарците да искаха да прикрият някакви неща около първенството, има стотици буквално там международни медии, няма как всяка една да бъде ограничена и да бъде блокирана да сподели някаква по-скандална информация. И всичко това, четох доста такива мнения, е довело до усещането за сигурност, особено, например, за дамите, да кажем, защото те са доста колоритни фенки. Видяхме някои аржентинки, че показаха доста от себе си по време на финала. И нямаше почти никакъв алкохол на това първенство. Знаем, или почти никакъв, или супер ограничен. Това в повече случаи наистина осигурява повече сигурност и повече спокойствие. Така че от една страна липсата доведе до някои плюсове. Да не забравяме, че това първенство беше свързано и ще продължи в бъдеще да бъде свързано с едни умопомрачителни разходи, които бяха нужни за организацията му, за изграждане на стадионите, на нужната инфраструктура, за да се осигурят всички тези удобства, за които стана дума, на посетителите в Катар и най-вече на отборите. Разходи, които надхвърлиха в пъти взети заедно организациите на всички предишни световни първенства. За такива потресаващи пари говорим и много хора напълно логично, пак и аз самия задавам въпроса, това смислено ли е? Трябваше ли да се случва? Трябва ли FIFA да въвежда някаква забрана като финансови ресурси, които се използват? Защото така се получава просто едно парадиране с богатство. Показваш, че можеш от нищо да създадеш нещо. Така е, но не мисля, че това е най-добрият облик, който може да се представи пред публиката. Говорим за огромно пилене на енергиен ресурс. Светлини, фойерверки, климатици, електричество, какво ли още не. Абсолютно разхищение. И това на фона на една много усезаемо чувствителна енергийна криза. Ние всички я усещаме, дори и у нас, най-вече на територията на Стария континент. Парадиране с пари и с несметни богатства на фона вече на световна икономическа криза, не просто в рамките на един континент. И се пилеят някакви невероятни пари просто за едни футболни мачове. Сякаш всичко трябваше да бъде малко по-ограничено, малко по-достъпно, по-близко до хората, които наблюдават това първенство, не създава някаква огромна пропуст. Пък и аз си задавам въпроса, това ли трябва да гледат децата, на това ли трябва да бъдат научени, че световното първенство, всъщност това е лъскавото, блясъка, всичко да бъде скъпо, богатството, парадирането и така нататък. Не мисля, че точно това наистина е най-добрата картина, която можехме да получим, но след малко ще ви кажа каква е, разбира се, и контратезата. И накрая, как бяха предадени на света местната култура и обичай? Да си призная честно, не че съм гледал много магазинни предавания преди първенството, че толкова съм задълбавал, но по време на първенството не получих нещо като бонус от местната култура, да науча нещо. А нали това беше идеята да гледаме футбол на такова място, където иначе много трудно бихме видели световно първенство, но пък да видим, Саудитска Арабия се гласи за 2030 година, така че който харесва минусите, да се подготвя, че 2030 пак ще се говори за много от тези неща, ако световното е при саудитите. Мисля си, че буквално за половин час или 40 минути в Википедия ще науча повече за местните култури и обичаи, отколкото по време на цялото първенство. Това също много-много не ми хареса и всички хора сега ще запомнят това предаване на местната култура с тази роба, която беше облечена на Лео Меси. Това е един жест от страна на местните, както се оказа, ако някой се пак е чел по въпроса, но беше по най-скандалния начин за мнозина показан. Именно при вдигането на световната купа, която Меси чака цял живот и цяла Аржентина, чака от 36 години точно тогава да бъде използвана тази роба. Някакси не беше много удачно. В графата на плюсовете, аз не знам колко са плюсове, по-скоро съм поставил наистина контрапунктовете на всичко, което ви казах. Факт е, че ние видяхме светът на неограничените възможности, което от време на време не е никак лошо да видиш как от буквално пустиня може да бъде издигнато нещо феноменално и да се стигне до такова перфектно световно първенство като организация. Както един мой приятел наскоро каза, и аз се замислих, че е много прав,
Как иначе щяхме да видим световно първенство по тези земи, ако не се беше случило именно с такива огромни инвестиции, с подмолно набиране на гласове, колкото и непристойна да е тази практика. Но иначе как световното щеше да стигне точно в Катар? Да не се лъжем, щеше да се случи по много труден начин. И всъщност, нека си зададем въпроса, не очакваме ли всичко това от такъв шампионат? Точно блясъка. Това да гледаме супер звезди на футболния терен, всичко около тях да бъде страхотно, цветно, прекрасно. Всъщност, може би ние очакваме точно това и да, трябва да се замисляме за всичко това, но и да не забравяме, че пък около първенството е малко по-вяло, едно така по-обрано, няма много колорит, защото в случая пък, при все, че ни липсваха страшно много фенове от целия свят, оставаше и да няма тези фойерверки, светлини, да бъде толкова цветно, тогава може би първенството ще да бъде прекалено сиво. И за финал на видеото няколко чисто футболни неща. Разбира се, шампионата беше проведен по средата на европейския клубен сезон. Това, което не ми харесва в анализите на много хора и в разговорите между фенове и дискусии, които видях и в социалните мрежи, много хора забравят, че всъщност, когато световното се провежда през лятото, в повече случаи то е по средата на клубния сезон в много други континенти. В Южна Америка, в Азия. И това никой не го осмисля. Сега, понеже ние си гледаме европейския футбол и най-добрите футболисти играят в Европа, най-големите клубни грандове са в Европа. Затова сякаш за нас беше някакси много по-обидно, че трябва да гледаме световно посред зима, а в същото време гледахме летни условия в Катар. Но това съм го написал не просто е така да седи тук лято посред зима, но все пак за футболистите от чисто биологична гледна точка това си има своето значение. Чувал съм много спортисти да го казват и не случайно това винаги е основна тема, когато имаме разлика в атмосферните условия, в температурата и така нататък, във всеки спорт, когато има един кръг тук, един кръг там, и в случая това важеше и за футболистите, например, че за много от тях по това време на годината те свикнали да обличат чубите, когато са си у дома или там, където играят съответно в тези отбори по Европа, докато сега трябваше да бъдат на 30 градуса при доста висока влажност и имаха много малко време за аклиматизация, една седмица. Това също трябва да бъде отчетено и да не бъде оставено съвсем на страна, т.е. да бъде омаловажавано напълно. За мен, може сега много хора да тук да ме охетят, да успорят това твърдение, за мен качеството на футбола не беше най-доброто. Мисля, че можехме да видим и по-добър футбол, имахме все пак някои отбори, които играеха доста затворено. Да, зрелищни мачове в едно отношение, затова ще кажа след малко, но мисля, че можехме да видим и по-добър футбол. Но пък от друга страна на големи шампионати винаги сякаш отборите все пак се стремят да печелят, да трупат точки, да стигнат по-напред и едва след това идва качеството на футбола. И късо световно първенство. Това беше най-късото световно първенство, което пък доведе все пак до много близки мачове, дори и за нас като фенове почти никаква почивка. Признавам ви, че за мен 4 мача на ден по време на груповата фаза бяха страшно много и да не забравяме факта, че това световно първенство се провежда в края на годината, пък за повечето хора в Европа означаваше, че хората нямат отпуски, не са на море, не могат да гледат мачовете по цял ден и доста мачове, със сигурност някои от вас са пропуснали при всички положения, това важи и за самия мен. И това си остава като минус. Но пък факта, че нямахме може би най-качественото като игра световно първенство, ни осигури възможност да видим сближените възможности между градовете, между фаворитите и аутсайдерите, като Коста Рика, Саудитска Арабия, Еквадор и така нататък. Тези отбори, Тунис дори трябва да прибавим и други, и Австралия. За всичко това може да погледнете нашето видео топ 10 изненади на световното. Но видяхме именно изненади. От друга страна, тези изненади доведоха до това, че нямахме много супер мачове и хора, например, като мен съжаляват, че нямахме Бразилия, Аржентина, реално имахме Англия, Франция, имахме в групите Германия, Испания и на финала Аржентина срещу Франция. Нямахме други изумително гръмки, грандиозни мачове, но пък знам, че някои хора се кефят именно на това и е напълно нормално. Имахме драматична развръзка още в груповата фаза заради правилото за голова разлика, не се използваше това да се гледат директните мачове при равенство в точките, много въртележки в нито една група, буквално до последните минути на мачовете в третия кръг от груповата фаза не беше ясно кой продължава напред. Високата резултатност, тя дойде след първия кръг, тогава головете бяха доста малко, но пък и бая хора ще кажат доста дуспи на това първенство, затова е висока резултатност, но да, когато имаме голове дори от дуспи, те отварят мачовете, правят ги по-драматични. Така че, в крайна сметка, можем да направим заключението, че имахме едно футболно шоу на топ ниво. Не мисля, че това някой може да се съмнява. Това, че играта за мен не е била на супер високо равнище, не означава, че шоуто не е било на такова. Напротив, имахме страхотно световно първенство. Но все пак и минусите си остават. И все пак аз си мисля,
че дори да заемем позиция, дали е било успешно или опетнено това световно първенство, дали ще бъде запомнено повече с тези минуси, особено тези, които видяхме в началото на видеото, все пак можем да направим разграничение между нещата, които са извън терена и тези, които се случиха именно в мачовете, като емоции, като драма, като развръзка, като изненади и да видим африканския отбор най-сетне на полуфинал. Всичко това сигурно ще накара много от нас футболните фенове да помним шампионата в Катар с добро. Но вие ни кажете в коментарите какви са вашите виждания. Благодарим ви както винаги, че бяхте с нас, ако сте останали до края на видеото и до нови срещи на Борда Гейм.